Добре дошли да ви приветстваме в Сливен и в TopMix. И ни е много приятно, че сте заедно. Надявам се, че сте добре. Сега ще поканя господин Стефан Колев, управител на TopMix, който ще ви каже няколко думи. Заповядайте. От ценното си време. Надявам се, че ще им бъде ползотворно срещата, която ще имаме заедно тези няколко часа. Няма да бъдем много дълги, много текстителни с лекциите, които имаме. Все пак тези лекции, надявам се, да са полезни за вас. С някои се познаваме, с други не. Надявам се в малко по-късната част се запознаем с абсолютно всички, с които не се познаваме. Сега, така иначе закъсняваме, да преминаваме към... Първият лектор ще бъде зооинженер Костадин Йоров. И темата, по която той ще говори, е комбинирани фуражи, хранене на шарани. Добър ден на всички. За тези, с които не се познаваме, да ви се представя, казвам се Костадин Йоров. Завършил съм зооинженерство в Тракийският университет и през професионалния ми път, през годините, в които съм работил, обект на работа са били комбинирани фуражи за риби по различни позиции, като научен сътрудник в институт, изследователски институт преди години. Сега в момента работиме заедно с фирма TopMix, като нашата идея е да направим един добър продукт за отглеждане на шаран, добър комбиниран фураж. Смятам, че условията в завода е съвсем нов и модерен, оборудван с най-съвременната техника в областта на производство на комбинирани фуражи. И поради тази причина ние се така доверихме на производството на завода, за да може действително да направим един добър продукт. Ще ми извините. Какво е в областта на храненето на риби, основното, на което искам да ви обърна внимание? Шаранът е основната топлолюбива риба със стопанско значение в България. Другите видове, каквито са толстолопа, бяла мур, сетрови европейски сом, американски или канален сом, също така и бялата риба. Извинявай. Глобалното производство на шаран в аквакултура през последните години, през последните 50 години може да се каже, а тази тенденция се запазва и днес, се увеличава и както виждате, това е в пъти над производството от 50-та година. За съжаление, в нашата страна няма достатъчно информация статистическа в момента, за да може да проследиме тази крива, но по принцип тази тенденция се запазва в Европа. Най-голям производител на шаран в света, в световен мащаб е Азия. Азиатските страни, от тях водещ е Китай. Тук на тази графика сме дали едно сравнение между строежа и развитието на храносмилателния канал на шарана и на дъговата пастърва. Виждате, че като хищни риби, а представител за хищните риби, типичен представител е пастървата, има обособен стомах. Това предполага една храносмилателна система, насочена повече към смилане на белтъчините и ензимните системи са развити в тази насока, да се усвояват по-високо ниво на протеин или на азот съдържащи съединения. Докато при шарана виждате само необособен стомах, а едно разширение, стомахоподобно разширение, той има способността в тази връзка да смила по-добре въглехидратите от хищните риби. Основните технологии за отглеждане на шарани в, бих казал, не само в България, но въобще,
са на течаща вода или настояща във водни басейни, езера или в мрежени клетки, така наречените садки. Кое е особеното? Това е едно типично класическо стопанство, шараново, изградено на земни басейни. И разликата между двете технологии се състои основно в това, че докато в земните басейни може да се разчита до някъде и на естествена храна, или да се подхранват рибите и с житни култури или други източници, то при садковото отглеждане се разчита изключително на пълноценни фуражи, които да осигурят на рибите всички необходими им хранителни вещества и енергия. От основните хранителни вещества и енергия в комбинираните фуражи, на първо място е енергията. Енергията може да бъде бруто, смилаема, обменна или нето. Каква е промяната на хранителната енергия в процеса на обмяната на веществата на рибите? Първо имаме брутоенергия, която е общата енергия, постъпваща в рибите от храната. Отделената с фекалиите енергия води до остатъчна смилаема енергия, а азотекскретиращата енергия от хрилете, бъбриците се нарича така наречената обменна енергия. Ако отделиме от обменната енергия топлинната енергия, която е необходима за прираста на рибите, се получава така наречената нетоенергия или енергия за поддържане и активност. Основен ценообразуващ фактор в комбинираните фуражи за шаран е протеина. Той може да се разделя на суров и на смилаем протеин. Но към протеина много важно е да бъдат балансирани аминокиселините. Аминокиселините могат да бъдат заменими, което означава, че частично аминокиселини могат да бъдат синтезирани от други аминокиселини или полузаменими, така наречените също аминокиселини, които не нацяло могат да заместват други в обмяната на веществата, и заменими или такива, които не могат да бъдат синтезирани от други аминокиселини. Това са изброените незаменими и лимитиращи аминокиселини. От тях при оптимизиране на рецептите най-често се оптимизират полизин, метионин и метионин плюс цистин. Разбира се, всички тези 10 аминокиселини трябва да бъдат осигурени в храната за шарана. Ако погледнем тази схема и си представим, че водата в басейна е ефективността от храненето на рибите с протеин или аминокиселини и не осигуриме само една аминокиселина лимитираща, тогава водата от басейна би изтекла, както изтича ефективността от храненето, би изтекла както ще изтече през този отвор на недостиг. Но ако имаме също така или една аминокиселина, която е в повече, тогава пък имаме преразход на аминокиселини, което пък оскъпява излишно комбинирания фураж. Мазнините са основен източник на енергия. Те могат да бъдат сурови мазнини или масни киселини, от които наситени, ненаситени и фосфолипиди. Това са основните елементи, които се контролират в храненето на шарана. Друг източник на енергия в комбинираните фуражи могат да бъдат въглехидратите. От тях някои от тях са високо смилаеми, като захарите, като скорбялата, но има други, като хемицелулозата, например, целулозата и лигнина, които са практически несмилаеми от рибите. Минералните вещества могат да бъдат макро- и микроелементи. От тях, някои от тях, като калцият, например, може да бъде приет чрез водата в тялото на рибата, но фосфора, например, трябва да бъде, или другите елементи, като магнезий, хлор, калий или натрий, трябва да бъдат осигурени чрез храната. Микроелементите, които тук са изброени, също се нормират в храненето на шарана и тези минерални вещества обикновено макроелементите се осигуряват в храната с специални добавки, моно- или дикалциеви фосфатни добавки, докато микроелементите се осигуряват обикновено с микроелементните премикси. За това ще говори, може би, колегата ми, който е от ДСМ. Витамините се разделят на масно разтворими, водоразтворими
и те, както ви казах, се осигуряват в фуражите чрез витаминно-минералните премикси. Комбинираните фуражи за шаран. На първо място трябва да се направи избор на компонентите, които ще се включват в производството на комбинираните фуражи. Виждате тук мостри от тях. Няколко групи са разделени тези компоненти. На първо място са протеинови източници или рибено брашно, брашно от морски и сухоземни животни. Могат да бъдат соеви протеинови концентрати или изолати, различни отпадни продукти от производството на зърнени или на хранително-вкусовата промишленост, каквито са различните сухо обезмаслено мляко или суроватка, много рядко се използва вече, но глутените се използват много успешно, пшеничен или царевичен глутен, високобелтъчни източници на хранителни вещества за шарана. Могат да се използват пшенични зародиши, дрожди и други. От източниците на липиди на първо место е рибеното масло. Растителни масла също могат да се включват в фуража за шарани. И от въглехидратните източници в нашата страна най-често се използват царевица, пшеница и ечемик. Могат също и пшенични брашна, ако цената позволява да бъдат компоненти за комбинираните фуражи, или различни микродобавки. Също свързващи вещества, пигменти. След като се направи анализ на тези суровини, източниците могат да бъдат също и публикувани база данни. Данните се преизчисляват в софтуерна програма и влизат в оптимизиране на рецептите. Тези рецепти обикновено се правят от специалисти, които добре познават изискванията на шарана към хранителни вещества и от друга страна могат да комбинират компонентите по такъв начин, че да задоволят тези изисквания. Това обикновено става със специална софтуерна програма, но човека, който работи с нея, трябва да бъде специалист. След като се оптимизира рецептите, в тази оптимизация трябва да се прецени цената на компонентите, да не съдържат антихранителни вещества или да бъдат с недобри вкусови качества. Има редица показатели, които тук са изброени и които трябва да бъдат съобразени при избора на компонентите. Тук съм ви представил едно ценово развитие на основния компонент рибеното брашно в фуражите за риби. Виждате, че за съжаление в този период, даден през 2010 септември до януари 2011 година, цената на рибеното брашно е в крива, която е в ускъпяване. Поскъпва продукта. Същата тенденция е за рибеното масло, за царевицата и за пшеницата и за соята. Това е един период от време, но трябва да ви кажа, че тенденцията, за съжаление, към оскъпяване на суровините през последните години, не само у нас, но въобще в световен мащаб, е към по-високо ценово ниво. Основните технологични обработки на комбинираните фуражи за шарани включват смилане, смесване и гранулиране. Тук е дадена една схема на отделните етапи на гранулиране. Няма да се спирам подробно на нея, защото има посещение в завода. След това там е същата схема на производство, но мога да ви кажа, че при пресовото гранулиране, например, целта е да се получи компактен продукт с малко прах и, както виждате, колегите са успяли, тук има мостри, които вие може да разгледате и да сравните с други подобни продукти. Контролът на качеството на комбинираните фуражи в завода е един от основните елементи, който трябва да бъде така акцентирано върху него в самия завод и някои от показателите могат да бъдат установени след производството на комбинираните фуражи в лабораторията на завода или в специализирани лаборатории, с които завода има контакти. Това са показатели като водоустойчивост, твърдост на гранулите, съдържание на прах. Плаваемо се отнася за друга технология за екструдирането, но обемът на гранулите е важен, размера и хомогенността им.
Също така в завода могат да бъдат направени някои от изследванията, от химични изследвания върху състава. Основно се контролират протеин, мазнини, пепел, докато енергията се изчислява, смилаемостта се установява само в специализирани институти или изследователски центрове. Също аминокиселини, масни киселини или витамини се установяват при необходимост. Стабилност при съхранение е много важно, да не бъдат окислени тези продукти, да няма допълнително върху тях плесени. Микроскопски анализ се прави много рядко в специализирани лаборатории и след като продуктът е произведен, той се регистрира в завода и при клиента, проследява се и също и какво се случва с него. Някои основни елементи в храненето и фактори на околната среда. Много добре знаете, вие сте рибовъди, имате опит, че водата е основната среда за живот на рибите, а също така оказва съществено влияние върху храненето. Нейното количество, качеството, съдържанието на основните елементи като кислород, температура и други. Не бих искал подробно да се спирам върху тези фактори, но ми се иска да обърна внимание на един елемент. Това е влиянието на температурата при храненето на шарана. Тук е дадена една таблица с 3 различни нива на хранене. 3, 6 и 9%. При 4 температури 20, 25, 30 и 35%. Виждате, че с увеличаване на нейната дажба, прирастът на рибите в тази отвесна черта се увеличава. Но се увеличава прираста до определена температура. Виждате, че след като премине една определена температура, някъде около 26-7 градуса, прирастът дори при по-високите нива на хранене започва да намалява. Аз като бях студент, професорът ни казваше, че рибовъда храни рибите с термометър в ръка, което мисля, че е доказвано. Други фактори могат да бъдат атмосферното влияние, сезон, температурата на въздуха и аз намерих някои източници, които дори казваха, че сезонът влияе по-силно дори от температурата. При нисъщи температури, в различни сезони рибите усвояват или не усвояват по-малко или по-добре хранителните вещества. Режимът и техника на хранене са свързани с размерът на фуража, може да бъде стартерен, предугояване, угояване и те варират в размери от стартерените от около 200 микрона до към 8 мм. Нейните дажби се определят обикновено по таблици, които съответстват на състава на фуража. Всеки производител дава към фуража, който произвежда, и препоръки, които обаче са само една насока. Обикновено всеки рибовъд, на опита, който има, или на наблюденията, които в момента провежда върху изхранването на даден фураж в стопанството, може да коригира тази таблица, да увеличи или да намали съответно нейната дажба. Кратността на хранене е свързана с размера на рибите. По принцип малките риби, знаете, се хранят по-често и вече в угояването кратността на храненето намалява. Тук е дадена една зависимост, подобна на предната графика. При хранене при две температури 17 и 23 градуса на шарани от 50 до 80 грама, виждате, че прираста с увеличаване на дневната дажба, както беше в предната графика, до определено ниво се увеличава, но след това и да храниме повече не означава, че рибите ще растат повече. Прирастът започва след определено ниво на дажбата да намалява. Също се отнася и за разход на фураж за 1 кг приръст. Виждате, че ако увеличаваме дажбата, разходът на фураж при оптимално хранене е най-нисък и колкото увеличаваме дажбата, разходът на фураж за 1 кг приръст също се увеличава. По-висок разход на фураж имаме при по-ниската температура от оптималната и по-нисък разход на фураж при по-високата температура. Храненето може да бъде ръчно, което най-често се практикува в нашите стопанства. Може да бъде също така автоматично с различни по устройство хранилки.
Най-често използваните хранилки са от типа на рефлекс. Тази или махови или рефлексни хранилки. Този маховик се монтира в тази част на хранилката, така че рибите си изграждат един рефлекс и бутайки този показалец или този маховик, се отваря различен по размери отвор и пада съответното количество храна. Затова се наричат рефлексни, защото рибите си изграждат рефлекс към хранене. Друго решение е една спирална автоматична хранилка, която храната също поставена в бункер, може да бъде чрез един малък шнек, така образно казано прибутана до отвора и с един часовников механизъм хранилката да бъде нагласена на определени часове или периоди за хранене. Тя може да бъде монтирана по различен начин, както над басейн, така и над садки. Подобна хранилка, но с соларно захранване, е представена на тази снимка. Това е монтажът на хранилката. Те са удобни в смисъл, че могат да работят без електрическа енергия и тяхното нагласяне, часовников механизъм, всичко може да стане чрез слънчево захранване. Това е една пневматична хранилка. При нея пък се изхвърля храната чрез пневматика на определена дължина и в определено количество, също във време подходящо за хранене. Това е една транспортно средство или мобилна хранилка с два пневматични също въздуходувки, две въздуходувки от двете страни на хранилката. Хранилката се пълни съответно с фураж и по пътеката между басейните може да бъде фуража от двете страни в басейните разхвърлян. Много удобно за големи стопанства, каквото е примерно Николаево, където басейните са много големи по площи и много храна трябва да се разпределя през деня. Това е същия принцип, само че в снимката е правена в едно стопанство в САЩ за канален сом, но стопанството не се отличава като технология от шарановите стопанства у нас. Земни басейни големи. По същият начин фуража постъпва от завода в силозите, след това постъпва в бункера на мобилното съоръжение. От двете страни има тези въздуходувки, с които да се изхвърля фуража в басейните и един компютър вътре в кабината, където се отчита какво количество храна на кой басейн днеска е било разпределено. Продуктивните показатели, които трябва да се следят във всяко стопанство, са ви известни. Това е времето за отглеждане, растежа, оползотворяването на храната и също преживеемостта или смъртността. Това е един показател, специфичен коефициент на растеж, който при нас малко стопанства контролират, но той не се изчислява трудно, защото всъщност това е крайното тегло на рибите, това е или крайното единично тегло, ако е 1 кг, това е началното тегло, времето умножено по 100. Така нареченият специфичен коефициент на растеж изразява процентното нарастване на рибите на ден. Защо се използва логаритъм? Използва се логаритъм, защото нарастването на рибите става както нараства лихвата в банката. Т.е. се натрупва като функция от прираста от предния ден към всеки момент. Не е трудно да се изчисли. Този показател се използва много в литературата, в източници за хранене, като основен показател за прираста. Разходът на фураж за 1 кг приръст е показател, който вие знаете как да изчислите. Това е количеството фураж даден за определен период на определено количество биомаса или риби и получения приръст. Изразява се в килограми за килограм приръст. На тази схема, въпреки че изглежда сложна, тя показва приръста при минимално, оптимално и максимално хранене и разходът на фураж с тази крива. Целта е да сме в оптималното ниво на хранене, виждате тук около 3-4%, за да постигнем един оптимален приръст и минимален разход на фураж. Ако
увеличиме дневната дажба до определено ниво, виждате, че прираста се увеличава, но до определени граници. След това прираста започва да намалява, а разходът на фураж започва да се увеличава. Така че трябва винаги да се стремим да бъдем към оптималното ниво на хранене или на дневна дажба. Тук е даден един пример, теоретично сравнение между цената на два различни фуража. Единият фураж е с по-висока хранителна стойност, но е и по-скъп. И разходът на фураж е по-нисък, около килограм и 200. Виждате, че при хранене сравнен с по-евтин фураж, с по-ниска хранителна стойност, разходът на фураж е по-висок и оттам разходите като пари за 1 кг рибна продукция са по-високи. Тоест по-скъпия фураж излиза по-евтин. По отношение на храненето и здравеопазването на рибите не бих искал подробно да се спирам на всеки един от тези елементи, но по принцип както недохранването, така и прехранването водят до влошаване на икономическите показатели в стопанството. Това ви е известно. Не искам да разглеждам всеки един от тези елементи, защото вие сте ги виждали в практиката. В основни линии, колеги, това се опитах да ви представя. Малко е времето, съжалявам, има много интересни неща, с които може да си поговорим и споделиме, но разчитам на вашите въпроси. Времето е днес определено за вас. Благодаря ви за вниманието. Благодарим на господин Йоров. Сега ще слушаме за витаминното хранене при шараните и ще го представи доктор Васил Станев. Здравейте! Казвам се Васил Станев и от 8 години работя във фирма Криста. Ние имаме удоволствието да сме представител за България на фирмата DSM, която, както знаете или сега ще научите, е световен лидер в областта на производство на витамини. Много благодаря на TopMix, на господин Колев, на госпожа Енева за поканата да участваме в това събиране. Тази покана дойде, тъй като ние много добре работиме с TopMix. Освен това, DSM, бидейки световен лидер в областта на витамините, ще имаме удоволствие да си поговорим малко за витамини. Та сега, тъй като може би не знаете много за DSM, малко започваме с историята на фирмата. Всичко започва още 1933 година, когато е открит първия метод за химичен синтез на витамин С. След това 1934 година започва и промишлено производство в швейцарската фирма Хофман Ларош. През 1964 година Рош образува своята дивизия Roche Vitamins and Fine Chemical, а през 2003 година я продава на холандската фирма Royal DSM. И така от 2003 година се създава и фирмата DSM Nutritional Products, наследника на дивизията на Roche, работеща в областта на витамините. Както виждате, Рош е първата фирма, която почва да произвежда витамини и през цялото това време, повече от 80 години, е и лидер в световното производство на витамини. Сега виждате Рош. Сега малко за DSM Nutritional Products. Както виждате тук, извинявам се, DSM Nutritional Products е ето тази част от цялата фирма DSM. Цялата фирма DSM се занимава с производство на фармацевтични продукти, на полимери, на тефлони и така нататък различни материали. А тази част тук, DSM Nutritional Products, се занимава с производство на витамини и на финни химикали. Фирмата е базирана в Швейцария, световен лидер в производство на витамини, каротиноиди, ензими и други химични вещества. Както виждате, за 2010 година има продажби за 3 милиарда евро. И сега ще видите как са разпределени тези продажби. Основно в областта на птицевъдството, свиневъдството, аквакултурите, преживните, домашните любимци. И виждате и регионалното разпределение. Фирмата е базирана в Европа и заради това европейския пазар е най-важен за нея. Но освен това има подобаващ дял в Латинска Америка, Северна Америка, Далечния изток и дори в Китай. Това са продуктите, които предлага DSM. Разбира се, основни продукти това са витамините. Rovimix е търговската марка на витамините и премиксите на DSM.
Освен това ензими, имената ронозим и роксазим, както и други продукти, вевовитал, селактин, както виждате, предназначени за всички видове и категории животни. Но днес все пак ще си говорим за витамини. И защо е този слайд? Защото витамини и DSM са повече или по-малко синонимни понятия. Та за витамините. Какво са витамините? Всички знаеме, но въпреки това, витамините са нискомолекулни органични вещества, необходими в минимални количества, микрограми или милиграми за нормалната жизнена дейност на човека и животните. Растеж, развитие и поддържане на жизнените функции. Те са вещества, които не се синтезират от животните и човека, т.е. трябва да бъдат поемани ежедневно от околната среда чрез храната. Тук не се включват минералите, които също не се синтезират, тъй като те не са органични вещества. Не се включват есенциалните масни киселини и есенциалните аминокиселини, тъй като пък те са необходими в доста по-големи количества. Класификацията, господин Йоров вече я направи, две основни групи. Масно разтворими и водоразтворими витамини. Виждате ги А, Д, Е и К са масно разтворимите. Б-комплекс витамините, пантотенова, ниацин, биотин, фолиева, витамин С са водоразтворими. Тук се добавят холина и инозитола, особено важни за рибите. Защо е важна класификацията? Защото масно разтворимите имат възможност да се натрупват в масните депа на рибите и техният прием не е толкова важно да бъде съвсем ежедневен и непрекъснат, докато за водоразтворимите рибите имат съвсем ограничена възможност да ги натрупват в тялото си и затова трябва да бъдат ежедневно поемани с храната. Какви са функциите на витамините? Както при останалите животни, така и при рибите функциите са еднакви. Витамините служат като коензими, посредници в процесите на катаболизъм и анаболизъм, т.е. синтез и разграждане. Те самите не са градивен материал, но изпълняват функцията на биологични катализатори. Дефицита на всички витамини, виждате, много интересно, с изключение на B12 и K3, предизвикват загуба на апетит при рибата и съответно възстановяването от дефицит на витамини е много трудно, защото пък, както чухме преди това, основният начин за набавянето на витамините, това е храната. По-нататъка, отново функциите, витамин по витамин. Както знаем, витамина има голямо значение за епизаризацията и зрението, а допълнителни функции има по отношение на репродукцията, клетъчния метаболизъм. Калций и фосфор, както знаете, разбира се, за растежа и за развитието, но в същото влияе и на имунния отговор. Витамин Е е биологичен антиоксидант, поддържа функционирането на клетъчните мембрани, но има голямо значение за здравния статус, имунния отговор и качеството на месото. Също така. Витамин К по отношение на кръвосъсирването. Витамин Б участва в обмяната на въглехидратите, но влияе на развитието и функционирането на нервната система. Витамин В2 влияе на енергийния метаболизъм. Витамин В6 в обмяната на аминокиселините и протеините. Участва в имунния отговор. Както виждате, всички или голямата част от витамините имат много голямо значение за здравословния статус на рибата. Витамин В12 участва в обмяната на нуклеотидите и нуклеиновите киселини. Оттам влияе върху растежа. Също така влияе и върху кръвотворната функция. Ниацина, никотинамид, естествено в енергийния метаболизъм участва. Влияе върху продуктивността оттам. Пантотеновата киселина, виждате, върху енергийния метаболизъм. Биотина в обмяна на въглехидратите и мазнините. Има важно значение за растежа и здравината на люспите на рибата, освен това за репродукцията. Фолиевата киселина участва в обмяната на нуклеотидите и нуклеиновите киселини, също влияе на репродукцията и растежа. Витамин С е вътреклетъчен антиоксидант, много голямо значение поради действието му върху синтеза на колаген, има върху неспецифичната имунна защита на рибата. Ще видим по-нататък един интересен опит с витамин С. Този слайд е тук само за да онагледи как във всеки един биохимичен процес в клетката участва някой от витамините като коензим, като катализатор. Тук виждате отново всичките витамини от Б групата, как участват на едно или на друго място в обмяната на веществата при рибата. Какво се получава при недостиг или липса на витамини? Тоест хиповитаминоза при недостиг или пълна липса авитаминоза. Първо, на практика е много трудно или невъзможно да имаме чиста авитаминоза.
при рибата, тъй като по един или по друг начин някакви нива от витамини се набавят. Но недостиг винаги може да се получи. Витаминните изисквания на рибите са подобни на другите видове животни. Интересно е за Б-комплекса, че тъй като видяхте, че те до голяма степен, всички участват в обмяната на веществата, но до голяма степен те се припокриват. А освен това, когато се получава недостиг на един витамин, не е само на един витамин, а на няколко от витамина. Заради това и говори се за един недостиг на Б-групата витамини като цяло. Въпреки това, в лабораторни условия може да се предизвика недоимък на всеки отделен витамин и тогава има много характерни симптоми това заболяване. Тук виждаме основните симптоми при авитаминози. Както виждаме първо, всичките витамини без 2, B12 и К предизвикват анорексия, т.е. загуба или намален апетит на рибите. Но освен това, всеки от тях има и характерни симптоми. Примерно при витамин А, авитаминоза, имаме нарушено зрение, при витамин Д нарушена калцификация, при витамин Е се получава анемия, асцит, нарушения в лигавиците. Също така месото на рибата е воднисто, кашкаво. При авитаминоза Б1 хиперчувствителност, конвулсии. При авитаминоза Б2 има характерни катаракти. При авитаминоза Б6 също се наблюдават конвулсии, блуждаещи движения. При липса на пантотенова киселина има характерни бухалковидни нарушения по хрилете. При авитаминоза на ниацин се получават кожни лезии. При авитаминоза на биотин се получава мускулна атрофия и кожна депигментация. При липса на фолиева киселина, макроцитна анемия. При липса на B12 също имаме анемия. При липса на инозитол се получават отоци и асцит. При липса на холин, хеморагии в бъбреците и червата. При витамин С характерни изкривявания на гръбначния стълб. Тук има и малко снимки. Това е авитаминоза на витамин Е. От онази страна е нормална атлантическа сьомга. Това е напречен разрез през гръбната мускулатура. А от тази страна е сьомга с дефицит на витамин Е. Виждаме загуба на очертание на мускулните снопчета. Това е изместване на лещата при пастърва с недостиг на витамин А. Тук виждаме катаракта, затъмняване на лещата при пастърва с дефицит на рибофлавин, на витамин В2. Тук виждаме недостиг на ниацин. Първата пастърва е нормална, втората и третата виждате с депигментация и ерозии на опашната и на гръбната перка. Тук имаме характерни изкривявания и отдебелявания в основата на опашката при пастърва с недостиг на витамин С. Заради това е важно рибата ежедневно да бъде снабдявана с необходимите количества от витамини. Какви нива витамини? Има много фактори, които влияят върху нивата, които рибата трябва да поема. Първо, разбира се, животните. Вид, възраст, технологична група, продуктивност, здравен статус. Околната среда, както господин Йоров спомена, условията, начина на отглеждане, климатичните условия, сезона, стресогенни фактори като температура и кислород на водата, естествено заболявания, висока гъстота, висока продуктивност, също така високо интензивно хранене, фураж, суровини, състав и естествено начин на производство. Каква е технологията за производство на фураж? Качеството на готовата продукция, казахме за консистенцията на месото, също така при сьомгите има значение цветът на месото, което също се определя от витамини и провитамини. Икономическата целесъобразност, разбира се, вложението и получената продукция от това. Имайки предвид всичко това, Рош на времето, сега DSM наследника, разработват системата OVN или оптимално витаминно хранене, оптимални витаминни нива. Целта на оптималните витаминни нива е да предложат диета, обогатена с всички необходими витамини, в нива, които да гарантират не само нормалното развитие на рибата без наличие на заболявания, но също така оптимална продуктивност и здравословен статус при промишленото отглеждане. И това са нивата на OVN за шаран.
за съжаление, може би не виждате много добре, но нашите премикси са базирани точно на тези оптимални витаминни нива, които, разбира се, са получени не много лесно, чрез много изследвания, много проучвания, много опити, лабораторни, теренни и натрупан опит, разбира се, в годините на производството. Веднъж след като обаче сме постигнали нивата, знаем какви нива трябва да доставяме на рибите, е много важно и начина, по който ще им ги доставиме. Както виждате, този слайд идва да покаже, това тук е количеството биотин, което е необходимо да бъде поставено в 100 тона фураж или в 10 камиона фураж. Ето това е количеството биотин. Една лъжичка. Заради това витамините не могат да бъдат давани отделно в фуража, а трябва да бъдат произведени съответните премикси. Премикса, виждате, горе е пример на прост премикс, витаминен премикс, съдържа носител и необходимите витамини. Премикса може да бъде и сложен премикс, витаминно-минерален с различни други добавки. Ето пак се появява RoviMix. Премикс дизайн. Първо носителя. Кой носител и колко. Изобщо, производството на премикс е цяла една наука и има много експертиза в областта на производството на премикс, но ние ще се спреме само на основните неща, без да влизаме в детайли. Носителят е много важен. Първо трябва да бъде инертен, не трябва да взаимодейства с витамините. Освен това трябва да създава необходимата физическа характеристика на премикса. Не трябва да позволява разпрашаемост, не трябва да позволява протичане на химически реакции. Най-често се използва креда, но задължително в комбинация с някакъв растителен носител, пшенични нитрици, оризови отсевки или други, зависимост от характеристиките на премикса. Витамините, те са най-деликатната, но и най-скъпа част от премикса. Тяхното количество е най-малко, но фактически те допринасят за стойността. Количествено те вземат около 10% от обема на премикса, а като стойност вземат 80% от стойността на премикса. Заради това е важно да се изберат най-подходящите форми, които да осигурят не просто наличие на витамин в премикса, а след това запазването на този витамин в фуража през цялото време на производството и достигане на витамин в активна усвоима форма до рибата. Минералите. Също е много важна каква е формата на минералите. От една страна те трябва да бъдат усвоими, биологично активни, от друга страна не трябва да реагират с витамините. Примерно има различни форми на желязо. Железният сулфат има една усвоимост, железният карбонат съвсем друга, иначе вие в премикс имате желязо, но е важно какво желязо може да бъде усвоено от животните. Безопасност също трябва да се има предвид. Особено тук влияе холина. При премикси с висока концентрация на холин хлорид не са редки случаите на самозапалване на този премикс. Дори. Тъй като холина е много химически активно вещество, започва да протича екзотермична реакция и премикса почва да гори. Има също така и много други интересни добавки, антиоксиданти, които предпазват витамините в премикса от окисление, антислепващи вещества, водоотнемащи вещества като силикони, маркери, отцветители и така нататък. Отново логото на RoviMix. Сега опита за витамин С в фуража. Видяхме важното значение на витамин С, запазва интегритета на имунните клетки и по този начин модулира неспецифичния имунен отговор. И има проведен опит за резистентност на невакцинирана дъгова пастърва към вибриоза. И виждате смъртността при пастървата, която не е вакцинирана, и смъртността при пастърва, която поема 500 или 1000 ppm витамин С. При 1000 ppm почти няма смъртност. Това няма никакво отношение към специфичния имунен отговор, това има отношение към неспецифичната защита на пастървата. Но не е важно само да доставиме просто витамин С в фуража, важно е това витамин С да достигне до пастървите. И вижте, тук има един опит направен за две различни форми на аскорбинова киселина. Обикновена кристална аскорбинова киселина, която виждате горе, и Стейси. И виждате какъв процент от витамин С се запазва при производството на фураж от двете различни форми. Стейси представлява L-аскорбил монофосфат, който е много по-термоустойчив, като
като вещество от аскорбиновата киселина и заради това точно този стейси е включен и в нашите премикси. За да може да устоява витамин С на условията на производство на гранулиране на фуража. И най-накрая, добрият производител на премикси търси 100% качество през 100% от времето. Или какво разбираме по качество в областта на премиксите? Трябва да сме точни при определяне на нивата, при производството на премикса, при дозирането на отделните витамини, при смесването. Трябва витамините да са стабилни в премикса и в готовия фураж, но трябва и да са усвоими от животните. Освен това, премиксът трябва да е безопасен за фуражопроизводителя, казахме, да не се самозапалва, да не е разпрашаем за фермера, за рибата, но и за крайния консуматор. И вие знаете колко чести са случаите, в момента има случаи в Германия с диоксини в яйца и тези случаи или с меламин в мляко, или които една част от тези субстанции попадат и чрез витамините, особено когато витамините са китайско производство. Освен това, надежност трябва да има, премиксът трябва да е на време доставен и всеки път да е еднакво качествен. Заради това, DSM, това е и логото на DSM, качество до живот. Качественият премикс е синоним на производител, на който може да се доверите. Защото витамините в премикса са в такива малки количества, освен това доста трудно се изследват, не може да изследвате всяка една партида, така че за да сте сигурни, че получавате всеки път еднакво качество, просто трябва да имате доверие на вашия доставчик. DSM е фирма, на която може да се довери човек. Качество, надежност, проследимост, постоянство. Откъде идва тази надежност? Фирмата, както казахме в началото, е световен лидер с 80 годишна история, с репутация на световен лидер в иновацията. Освен това има пълна интеграция на производството. Единственият производител на премикси, който произвежда отделните витамини, всички 13 витамина в собствени заводи. Освен това произвежда и някои основни суровини за производството на витамините. Има световна мрежа от 38 премиксни завода, като това е информация от миналата година. Края на миналата година имаше 2 нови завода в Латинска Америка, 1 завод в Русия, така че в момента заводите са над 40. Има напълно идентични стандарти за качество, проследимост и надежност. Сега няколко снимки. Това първо е разпределението. Виждате, DSM присъства на всичките 6 континента. Има репутация на глобална фирма. Това е производственото предприятие в Швейцария, където се произвеждат витамин А, витамин Е. Освен това ензимни форми, освен това пигменти. Производството в Германия. Произвежда се биотин, B1, B2, B6. Във Франция виждате заводите. Това е завода в Шотландия. Това е единственият завод за аскорбинова киселина извън Китай, в света по-настоящем. Това е един от 38-те премиксни завода на DSM. Това е в случая завода в Испания. Тук на тази карта виждате разпределението географското на премиксните заводи на DSM. Също на всички континенти присъстват. И накрая ви благодаря много за вниманието. Ако имате някакви въпроси, се надявам да мога да ви отговоря.